Здравейте, приятели, отново 26 декември и ние от Кралев Авто вадим поредният автомобил за продажба. Toyota RAV4 2004 година, двойка дизел, 116 конски сили, фейслифт. Какво направихме по автомобила? Като вън направихме преливка на предна дясна част на бронята и задна лява част, като бомбе, което се води бомбе на задна лява част на бронята, като ги боядисахме. Външно пасирахме целият автомобил. Сервизирахме ходовата част, тъй като имаше нужда, и сменихме пълен комплект съединител. Сега някой ще каже: ти на всички коли ли сменяш съединителите? Ще сменяме на толкова, колкото е необходимо, за да бъде автомобила в изправност. И нека сега заедно с вас да го разгледаме. Ето го автомобила. Вън е вече в много добро състояние, след като го пасирахме. Има много леки точки по вратите, някой час. Има наличен катализатор в автомобила. Ето го. Нека го разгледаме отвътре. Ето волан. Километри 228 672. Нека запалим светлините. Как звучи да запаля светлините си едно елха. Топката, седалката. Ето 21 208 000. Целята отзад. Парктоник има заден. Имаме налична кора. Отзад отдясно. Добро състояние. Няма скъсано, оттъркано. Пасажирската седалка. Има два броя ключове. Има и сервизна история, закупена от представителство на Toyota в Северна Италия. Да отворим предния капак. Година 223 500. Един запазен за годините си автомобил. Ако и вие искате да разберете как пристига вашия автомобил, какво е направено по него, за да стигне до вас в по-добро състояние, заповядайте при нас в автосалон Кралев Авто. Желая ви приятна вечер!